поканата тази вечер и тази година, тъй като реално ние за втора година гостуваме в Бургас през ноември месец и за втора година времето е като през лятото. Миналата година беше топло и сега просто чудесно. В програмата тази година ние сме включили 4 събития, като 2 от събитията са свързани с фотограф-художник Явор Попов, един автор, който повечето от вас, предполагам, познават и който тази година извади едни свои снимки, снимани през различни периоди, започвайки от 70-те години на миналия век и стигайки до кога е последната Явора? 19-та. Така че преди пандемията. Така че преди да открием тази изложба, искам да благодаря много на община Бургас, която ни подкрепя втора година. Да благодаря лично на госпожа Саватева, която е заместник-кмет по културата и предполагам ще каже няколко думи. Аз много благодаря за това, че след разговора, който беше миналата година, ръководството на Фотографската академия Кърпчева прие предизвикателството да кандидатства по нашия фонд култура, да влезе в културния ни календар, благодарение на което ние имаме тези събития. И на вас, господин Попов, благодаря, че сте тук. С това безкрайно, безценно богатство, което показвате, ние ще се постараем да разпространим повече информация за тази изложба, защото според мен тя трябва да бъде видяна от много хора. Както аз преди малко споделих с приятелите, това е просто една изложба с портрети, това е една разходка между душите на хора, които са оставили следа в българското изкуство и най-вече на сценичното изкуство, защото това са артисти, певци, артисти наобщо казано. Наистина, виждали сме, всеки един от нас е виждал различни портрети като жанр, но умението да уловиш това, което е зад кадър, е достояние само на големите майстори, то се личи. Така че това, което показвате, наистина е изключително ценно, не само за хората, които представляват, които са в тази професия, но най-вече изкуството е за всички нас, които го възприемаме и за които това е някаква светлина във всеки един момент, който ние имаме досег, до което и да е изкуство. А фотографията без съмнение е изкуство. Идеята не е да покажеш това, което всички виждат. Идеята е да насочиш обектива и вниманието на зрителя, на публиката към това, което е най-трудно ловимо. Великолепно събитие тази вечер. Предполагам, че утре също ще имаме възможност да споделим и другите събития. И се надявам това да се превърне в едно от традиционните ни преживявания всеки ноември, който е обявен за месец на фотографията. Така че ви благодаря. И ние живеем с тази надежда. А сега автора няколко думи. Аз благодаря за думите, които чух. Благодаря на всички вас, които сте тук и така уважихте откриването на тази изложба. Надявам се, че действително тя така ще подейства на зрителите. Не знам, носталгично, как, нямам идея, но това са вярно на това, те са познати на българите, всички българи, познати лица и всеки от тях е свързан с някакъв спомен, предполагам. Благодаря ви още веднъж, благодаря за чудесното пространство, което имам възможност да изложа. Благодаря на моя приятел и колега Ники, който днеска даде едно сериозно благо, за да има тази така тегна изложба. И това е. Благодаря ви още веднъж. Не вярвам,
разположение за всякакви въпроси. Много интересни неща да разкажем.